седмичен хороскоп за Зодия Телец. През тази седмица емоционалните ви преживявания ще бъдат доста интензивни. Причината вероятно ще бъде случващото се в отношенията с партньора ви, ако сте обвързани, с член на семейството или друг човек, който играе важна роля в живота ви. Ако не сте достатъчно спокойни и сигурни, или ако имате усещането, че някаква ваша основна потребност не е задоволена, сега трудно ще сдържате безпокойството си и другият човек ще го разбере. Преди да бързате да го обвинявате обаче, помислете с какво вие самите сте допринесли да се стигне до тук. Началото на седмицата не е много удачен момент да подхващате подобни разговори, но от четвъртък нататък може да го направите и да видите какво ще се случи. Възможно е през следващите дни да ви вълнуват семейни въпроси и да ви е малко трудно да поддържате баланса между ангажиментите към родителите си и желанията на партньора си. Някои от вас може да вземат решение да започнат съвместно съжителство, да се преместят в нов дом или да направят промени в жилището, в което живеят в момента. Като цяло седмицата ви дава възможност да затвърдите връзките си с най-близките си хора и да осъществите желанията си, но за целта трябва да сте по-открити и да поставите някои нови граници в отношенията.